Значи, във вторник имаме училище от 9 часа българско време. Училище или молитвено събрание. Идвайте да се молиме, идвайте да се учиме във вторник, както идвате и в четвъртък, защото просто това е едно прекрасно събрание. Освен това, искам да ви кажа, че нека да ви кажа, значи имам във Фейсбук имам два профила. Единият е на кирилица, той е българския профил, а другият е на латиница, той е международния или английския профил. Много хора искат приятелство в международния ми профил и се чудят, че не го получават. Аз съм сложил там и съм написал да ходят всички на български, защото този е международен профил и хората там се сърдят, що пише на български. А на български се сърдят, що пише на английски. И аз ги разделих на две, за да не се сърди никой. На български пише на български, на английски пише на английски или на испански или на немски, какъвто език трябва да бъде. Нали? Така че българите на българския профил, как ще го познаете? Пише Пламен Петров на български език. Знаете, кирилица. Английския как го познаваш профил във Фейсбук? Пише Пламен Петров на латиница. Така че всички, които се чудят защо не получават приятелство във Фейсбук, да знаете, идете на български профил, там ще получите приятелство, за то е за българите. Всичко е на български език. Аз нищо там не пускам вече на друг език. Докато на другия пускам английски материали, испански материали, на немски и така нататък. Добре, Бог да ви благослови, скъпи приятели, и помнете във вторника тази служба от 9 часа вечерта българско време имаме да се молим и да се обучаваме основни неща върху Божието Слово. Амин. Обичаме ви, много се радваме и молете се също за нашите посещения в България. Искам да имаме бърз и лесен начин да идваме до България, да служим в България, за да може по-често да идваме три пъти годишно за по един месец, поне, за да може да бъдем достатъчно дълго, за да може да направим служение, турне из страната, да посетиме на различни места, да ходиме до вас. Толкова хора искат, толкова църкви искат да ги посетиме, ето да имаме възможност. Освен това искаме Бог да ни отвори врата в Валенсия, защото от Валенсия до София има много хубав транспорт и освен това в провинция Валенсия има много духовна работа. Просто самата Валенсия и около Валенсия просто има много духовна работа с българи, има много българи. Искаме да им послужиме на тия българи. Така че Бог да отвори тая врата за това. Така. И сега това, което следва Белгия. Бог да даде благодат в служението в Белгия. И за Нигерия също. И освен това за пътуването, да се молиме също за пътуването ми. Ще ходя в Нигерия. Църквата на профит Тиби Джошуа. Synagogue Church of All Nations, нали? Така че там наистина искам Господ да направи нещо с мене и с служението. Така че молете се и за това, да не бъде напразно. Бог да ви благослови, обичаме ви и Hasta luego!